Доволни ли сте, че ЦСКА се връща на Армия? Да, определено сме доволни, че ЦСКА се връща на своя дом. Но, както се вижда, има още... Тревата не е в най-доброто си състояние. Това може ли да попречи на матч след? Еми, мисля, че не и до утре ще постара да направя добре. Ще бъдеш ли тук? Да. Прогноза? Прогноза ЦСКА. Ти, какво ще кажеш за ремонта? Еми, определено има подобрения, но... Терена, както той каза, не е много в най-доброто състояние. И освен това, седалките много хубаво, че са ги направили, но мисля, че това трябва да стане навсякъде, не само в А сектор. Защото, както гледаме, не са много хубави. Има дупки, кръпки, което е важно всъщност. Шефовете обещават, че ще направят по-голям ремонт, но не мислите ли, че е по-добре да се разруши този стадион, да се направи някакъв модерен нов? Е, определено ще е по-добре, но не знам дали ще има толкова пари. Мисля, че трудно ще стане. Иначе естествено, че е по-добре. Но малко трудно ще стане, според мен. Айде и твоята прогноза. Моята прогноза е победа за ЦСКА преди продълженията. Добре, еси. ЦСКА се връща на Армията. Да, много добре. За отбора. Ще домакинстваме. И това е. И ще се завръщаме на дома. А ремонтът е достатъчен ли беше? Да. Мисля, че и още може. Прогнозата ти за утрешния мач? 2-0 за нас. За ЦСКА. Ти, какво ще кажеш за завръщането на ЦСКА? Според мен е добре, че се завръщаме на Армията. Според мен това е нашия стадион. Не да играме на Васил Левски. Ние си имаме стадион. ЦСКА трябва да играе тук. Прогнозата ти за утрешния мач? 2-0. Да. Мерси. Ай.